Какво всъщност е React? Тук на основния сайт на библиотеката React.dev, където се намери основната документация, може да прочетем, че React е всъщност библиотека, която се използва за направата на Web или Native User Interfaces. Още тук в началото искам да отбележа, че React сам по себе си е всъщност една библиотека. Той не е фреймворк, става фреймворк тогава, когато започнем да използваме а, някакви инструменти от React екосистемата или някакъв фреймворк, който е базиран на тази библиотека. Затова ще научим малко по-нататък в курса. А иначе React е всъщност една библиотека, която ни помага по-лесно да прилагаме някакви манипулации върху дом дървото на нашата страница. Т.е. да махаме, слагаме, да променяме някакви дом елементи. Имаме също така и някакви апита за State Management, до някъде за Dependency Management. През годините библиотеката се промени по така, един доста интересен начин, но това, което искам тук в този първи урок да, да покажа е всъщност базовата функционалност на тази библиотека, а именно как може да я използваме, за да променяме дом елементите на нашата страница. Това, което ще използваме е тази малка страничка, която аз си подготвих предварително. А, тук всъщност има доста неща, които аз ще обясня в този урок. На този етап нека да кажем, че имаме някакво базово стилизиране, т.е. някакъв CSS а, и имаме един контейнер, където всъщност ще а, слагаме някакви нови DOM елементи. Сега, за да покажа всъщност какъв резултат искам да постигна с React, ще раздокументирам този скрипт, където аз съм написал малко React, ще го видим след малко. А, и то изглежда последния начин. Имаме едно заглавие, съответно малко текст, имаме и един бутон, който при натискането му виждаме, че тук имаме някакъв брояч, който се увеличава с едно. Сега, ако трябва да имплементирам това с Vanilla JavaScript, т.е. без никакъв фреймворк, това ще изглежда долу-горе последния начин. Ще си създаме една в контейнер, в случая ще използвам Copilot доста, защото ще ми спести малко време той ми създава един H1 елемент, един параграф, а, ми и бутона съответно, а, създава ми една променлива, която аз ще увеличавам с едно. тук ми закача някакъв хендлър, с който аз увеличавам тази променлива и съответно променям съдържанието на H1 елемент. И накрая а, да, слагам текста първоначалния, слагам текста в параграфа, слагам текста в бутона. И може би добавям всички елементи в въпросния контейнер. Мисля, че а, това е доста добре свършена работа от Copilot И когато рефрешна, би трябвало да имам същата функционалност, направена без React. Това, което става тук а, в случая, е, че аз променям моят DOM-елемент, т.е. съдържанието на моят DOM-елемент, а, чрез а, прихващане на евента клик на бутона и съответно задавам някаква стоеност на това text-content. Property. Това, което прави React за нас е всъщност а, това, което тук сме направили ръчно. Тоест аз ръчно съм прихванал този а, клик а, момент, този клик event. Аз ръчно променям моят дом, дом елемент h1. Тоест аз променям моето дърво експлиситно. Тоест аз трябва да използвам дом апито на браузъра, за да а, променя в случая само съдържанието на този, на този, на този елемент. Но в повече случаи нашите страници са изградени от доста повече елементи и нещата са доста по-сложни и трябва а, такива операции като append child, като replace child и така нататък, като добавяне, махане на атрибути, отнема всъщност доста време и а, правенето на тези неща директно в самия дом, ползването на дом отнема доста време и е така доста, а, бих казал, а, трудно за менажиране, ако имаме някакъв такъв по-голям проект. Uh, съответно има и други ползи, но за тях малко по-нататък в курса. Сега аз ще скоча в другия файл, script-react, който всъщност съдържа имплементацията написана на React. Тук ще uh, uh, коментирам моят скрипт, който написахме с Copilot и ще пусна всъщност скрипта, който е написан с React. Тук виждаме доста неща. Uh, аз някои от тях ще обясня съответно в детайли по-нататък, но на този етап може да кажем, че Имаме една глобална промерява, която е нашата библиотека React. Тук съм използвал един хук, за да менажирам този state, който аз имам в компонента с име app. И в случая съм използвал React DOM апито, за да поставя този компонент в този DOM елемент, който има id root. Uh, както може да, да видим всъщност, uh, това е просто един диф, който е на страницата. ние го използвахме и при нашата първоначална имплементация с uh, обикновен JavaScript без фреймворк. Uh, тук друго, което може да видим е съответно, че аз директно слагам един атрибут на бутона и казвам увеличи моят каунтър с едно, uh, при което някакси магически uh, моят HTML бива променен. Тоест, а, имам тук малко синтаксис, който трябва да обясним след малко. Аз имам една променлива аккаунт, която съдържа текущата стойност на, на моя брояч. И всеки път, когато аз натисна бутона, всъщност увеличавам стойността с едно. И всичко някакси магически <laughs> сработва. И аз виждам всъщност а, резултата на, а, на екрана. А, тук ще го естествено, това, ще е рефрешна и както може да видим, всъщност а, нещата работят както при Примера без React. Има доста странни неща тук би казал. За хора, които не са писали React, не са ползвали някакъв JavaScript фреймворк, може би. Има нещо странно и това е, че ние имаме JavaScript смесен с HTML. Това е първото нещо, всъщност, което трябва да обясним за React. А именно, че подобен синтаксис всъщност не е валиден. Тоест, .е. аз ако взема този код, и просто го, го песна тук в конзолата, аз ще получа тази синтактична грешка, защото всъщност това е невалиден JavaScript. Аз не мога да използвам просто така HTML тагове в кода, който съм написал като JavaScript. Това работи благодарение на едни доста инструменти вече, които всъщност трансформират или така нареченото транспилиране на моя код до валиден JavaScript. какво означава това? Ами тук в моя пример аз всъщност не използвам така обикновени скрипт тагове. Аз използвам скрипт таг, който има type различен от текст text JavaScript. Това е текст Babel. Babel е един от възможните инструменти за транспилиране на JavaScript и той се справя добре с така наречения GSX синтаксис. Т.е. възможността да използваме тагове заедно с останалия JavaScript, който пишем, е всъщност така наречения JSX синтаксис. Честно казано, към днешна дата има няколко основни инструмента за, за това. Поради факта, че и TypeScript доста навлезе в JavaScript разработката като цяло, мога да кажа, че большинството от хората в днешно време просто използват компилатор на TypeScript, който разбира всъщност GSX и няма никакъв проблем с транспилирането му, но това, което може да кажем е, че кода, който сме написали тук всъщност бива трансформиран в, в използването на React API-то и аз сега за да демонстрирам всъщност как това работи ще напиша ето този параграф с апито на React, което всъщност виждаме в, в браузъра. И всъщност тук отгоре аз ще се дефинирам моя параграф, използвайки React.createElement, т.е. това е метод на React библиотеката, който се използва от нашия JavaScript, след като ние го транспорираме. Т.е. това, което отиде към браузъра, всъщност използва следния синтаксис. const p равно на... Даже може тук да видим, ако започна да пиша react.createElement, Copilot ми подсказва каква може да бъде стоеността, т.е. извикването на този метод. Аз да, ще използвам директно това, защото виждам, че е вярно. А и съответно мога да взема този P-елемент и да го поставя тук. А, последния начин, като ползвам кадрови скоби. Това ще го виждаме доста често, но когато използвам JSX syntaxis, за да поставя стоеността на някаква променлива някъде измежду JSX таговете, всъщност трябва да ползвам кадрови скопи и да поставя вътре съответния statement или променлива. Та, ако рефрешна сега, ще видим, че а, резултатът е абсолютно същия, т.е. аз имам параграф, който има стоеност въпросния текст. Може да направим също упражнение с бутона, като тук. А, вече отново ще Uh, оставя Копайло да довърши всичко вместо мен uh, и може да видим всъщност, че uh, моят бутон и моят параграф могат да бъдат представени по същия начин, ползвайки метода Create Elements на библиотеката React, без да ползвам JSX syntax. Тоест, ако ние искаме на практика да прескочим този момент с транспирирането, защото повярвайте ми това е една стъпка, която е, е доста важна съществена във всеки един проект, който използва React, можем да пишем и по този начин. Съответно, губим доста неща, но на практика е възможно. Сега ако отида тук, рефрешна, ще видим, че нещата се работят както преди. Накратко за този Create елемент метод, първото което той приема е всъщност името на тага, който искаме да получим накрая като HTML. А след това имаме един обект, който са така наречените props, за тях в следващия урок където ще говорим по конкретно за това какво е React компонент, но в общи линии това са едни properties, едни свойства, които ние подаваме на въпросния React елемент. В случая тук при параграфа нямам никакви, никакви пропъртита, но при пък бутона имам един, който е OnClick и съответно тук имаме тази въпросна функция, която увеличава а, моя брояч. И последното, което трябва да добавим е така наречените Children, т.е. децата на моят дом елемент. В случая това е просто текст, но тук може да имаме друг React елемент, т.е. тук може да бъде React.createElement и нещо друго, например. Може да имаме и комбинация между няколко елемента и така нататък. Тоест това влагане на елементи може да бъде постигнато отново чрез използването на createElement и влагането на а, тези изиквания на този въпросния метод. И тук ще завърша урока всъщност а, с а, този файл, който представлява моят пример. И всички примери в този курс ще използват а, този setup. Тоест аз ще използвам Bable библиотеката за да транспилирам кода, който пиша. А, в другите файлове. А, съответно, а, може би тук е и момента да кажем, че React е изграден от две библиотеки, от два модула. Единия е просто React, другия е React DOM. React DOM се използва за така нареченото грубо може би, изрендване на, а, на нашите компоненти в DOM дървото. Там предполагам и се съдържа кода, който а, е свързан с манипулирането на DOM на дървото. И вече наистина последно за този урок а, е едно друго много важно нещо, с което React всъщност стана известен и се характеризира е така наречения виртуален дом. А, това е една концепция, в която ние няма да влизаме в детайли, тъй като това все пак е курс за основи на React. Но добре е да го знаете като концепция, че а, всъщност библиотеката работи по този начин. А именно, че всъщност React построява едно виртуално дърво в пламета на вашия браузър където извършва всичките манипулации, свързани с нашите дом елементи. След като те бъдат извършени, което всъщност става доста бързо, понеже всичко е в паметта, се сравнява това виртуално дърво с реалното дърво в браузера и тогава вече се решава какви промени да бъдат направени. Това е една така доста интересна стъпка в разработката на интерфейс в веб като цяло, защото едно от най-скъпите неща, които можем да направим в браузър, е всъщност да променяме дом елементите, защото това, ако го правим доста и, и, доста често, тогава нашите приложения стават доста бавни и на практика не използваеми.